В фугите на панелните блокове живеят хиляди семейства прилепи и бързолети. Обитатели на градските жилища са и керкенезите и кокомявките. Всички те са изключително важни за равновесието в природата, тъй като част от тях се хранят с насекоми, а други с гризачи и така по естествен път не се получава нашествие от вредители. При саниране на сграда по време на размножителния им период обаче всички малки се унищожават, защото остават под санировката. От Зелени Балкани предлагат да бъде заложено обследване на жилищните сгради и подсигурява на условия за живот на летящите обитатели. Да бъдат заложени като част от програмата за саниране направата на компенсаторни убежища. Ето тук може да видите примерни схеми, които сме разработили. Всъщност това са едни най-обикновени провоъгълни кутии, които се поставят на общите части на сградите. Идеята трябва да срещне одобрение от Министерството по околната среда и водите и Министерството на регионалното развитие и благоустройството, тъй като може да се наруши драстично екоравновесието в градовете, споделиха още от Зелени Балкани. Инициативата им в Стара Загора е срещнала подкрепа от областния управител Гергана Микова и от РЕОСВ. Сградите на областна администрация и на екоинспекцията вече имат поставени къщички за ценните екземпляри. Докато чакаме решението на национално ниво, което се надявам в най-скоро време да се случи и част от тези компенсаторни мерки да бъдат именно такива къщички, решихме, че като институция отговорна за опазването на флората и фауната, трябва да сме от първите, които да дадем пример. Не е никак труден за решаване този проблем според мен. По принцип екипа на областна администрация е винаги отворен към дейности и мероприятия, носещи нещо добричко, както е в случая. Къщичките бяха поставени много бързо. От Зелени Балкани разпространяват информацията чрез различни брошури, плакати, беседи с деца и детски книжки, чиято цел е хората да разберат колко е важно запазването в природата ни на тези видове птици.